българския либерален и политически елит, който свали ведро, знаете, ветото над нашите съседи, Република Северна Македония. Погромите обаче над българския културен център и не само българските сдружения там не престават. Напротив, радикализират се, стават все по-агресивни и по-агресивни, включително в вчерашния ден. Вярвате ли въобще, че нещо може да преодолее тази омраза на 100 км от нас? Много ме е страх да говоря на тази тема, защото е много болезнена. Но има една максима, че при един скандал между двама души, ако отстъпи по-слабия, това е поражение. Ако отстъпи по-силния, това е благородство. В случая трябва да се замислим малко за това. Аз съм от хората, които мислят, че тази омраза на живеещите в Северна Македония срещу България има своите основания. Ние сме направили в историята си големи грешки, сме допуснали големи грехове спрямо Македония. Още като се почне от Преображенското въстание, всички тогава са се надявали, че България ще се намеси и ще им помогне да се освободят. България дори нота не е изпратила на Турция, протестна нота за това, което се случва. Никаква помощ. И от тогава започва това отдалечаване, за което говорим. И не бива да премълчаваме и другото, което се случва по-късно. Има и предателски акт. Ние сме направили тайно споразумение за подялба на Македония между Гърция, Сърбия и България. Това мисля, че не е никаква тайна и фактически сега битката върви за сръбската част на Македония. Иначе българската си е в България, гръцката си е в Гърция. И най-острото, което би трябвало да го погледнем с открити очи, ако можем, това е това, което сме вършили през 1943 година, когато сме представлявали фашистката власт на Германия. Това, че ние не сме участвали във Втората световна война с армия, не е вярно. Ние участваме в окупацията на Балканския полуостров с 200 хилядна армия. Това са 16 дивизии. Около 50 хиляди войници е имало в Македония. Ако сега се представям какво ме гледат и какво ще говорят утре, но да прочитат дневника на Богдан Филов и там ще видят точно къде са били разположени тези дивизии и неговото посещение в Македония през 1943 година, мисля, че ноември месец, когато основният въпрос е за избягалите в гората, както той пише, и той пише с възмущение как нашата армия е застреляла публично 12 момчета, които са заподозрени в съпричастност с избягалите. Избитите са доста. Разбирате, казвам го това с голяма болка, но не бива това да не бъде... Това е причината основната. И може би се иска извинение. Не знам как става това. И в историята, и в съвремието как става това? Дали с комисия, историческа комисия става това? И аз не знам как става, но просто не бива да се прави, че не е било. Понеже казах... In the shadows where corruption hides,